To recap, общо взето, какво се случи в Канада? Нелегално е да търгуваш над 30 000 долара криптовалути, освен ако не са биткоин, етериум, биткоин койш или лайткоин. С други думи, карданаджиите в Канада са прецакани. Не могат да купят кардан за над 30 000 долара на година. 50% capital gains tax. Ти представяш ли си колко риск поемаш да купуваш най-волативния асет клас на света, криптовалути? И ако се наложи да продадеш та загуба, защото примерно си купил Solana-та, защото си мислил SBF е зад нея, FTX, този проект 100% няма фалира, те ще го бутат напред и така нататък, трябва да фалира FTX, за да може Solana-та да се провали като проект, и следващия момент ко стана? Ми тя FTX взе, че фалира човек. Ти представяш ли си? Представяш ли си инвеститорите в Solana колко са прецакани? Holy moly! И сега трябва да продадат на загуба. Купили на 100 долара, сега трябва да продадат на 10 долара. И ко? Правителството няма да компенсира. Обаче, тия, които са купили на 10 долара и продадат на 100 долара, няма да вземат 10 екста печалба, защото 50% от печалбата трябва да отиде за правителството. Лудница. В Онтарио най-високия бракет е 53% income tax. Представете ли си? Вадиш примерно 100 бона заплата и примерно над 80 е последния бракет, там колко ще е. За последните 20 000 долара те ти задържат на 10, 10 300 или там колкото идва. Нелегално е за нормални хора да търгуват с леверидж. Защото някак си те мислят, че това е накарало FTX да фалира. Ви представяте ли си колко бавно развиващи регулатори и политици имат в Канада, за да са на мнение, че твърде висок леверидж 10, 20, 30, 50, 100X е накарало FTX да фалира? Това са някакви избавници, дет похарчиха парите на хората, избягаха с тях и след това викат то заради левриджа гръбнат банк такова, борста. Ба, смешно е, бе, разбирате ли, laughable е. Това е отделено от реалността и това са хора, на които данъкоплатците в Канада, дет плащат 50% данък и 50% capital gains tax, ги хранят те с чукундури и накрая тия са толкова ни си вършат работа, толкова са отделени от реалността, че си мислят, че FTX са фалирали заради леверидж. Боже мой! О, Боже мой, защо съм роден в толкова малумен свят? Разбирате ли? Не издържам вече. Нашите родители са били някакви бавно развиващия човек. Не знам как са позволили да е такова, едно България и канадците не могат разбира как ще позволят трудо да ги изнасилва така. Направо някаква лудница. Какво направиха с ваксините, с паспортите, с тръкърса, с фермите? Някаква лудница. Време за революция, човек. Време за C4, време за калашници.